Момче, ти си голям мъж си ти. Не заспивай, ти си българин. Нашите момчета ще направят всичко възможно, за да се развие българския флаг. Николай се обажда. Ние сме на върха, Авраме, ние сме на върха. Нашето изкачване беше изключително. Това е неповторено и до ден днешен. Слизаме, обаче тук нещо на друга посока. Майката. Ама пътя на изкачването няма връщане по него. Това не е експедиция, пълна импровизация. Едно към едно се повтаря това, което беше с Христо Продан, само че са двама. Още по-зле. Спасителна акция. Чакай, кой ще спася спасителите? Войчин Василев от нощи не е член на българската алпийска експедиция. Толкова. На 8750 метра ни спипа тъмнината. Но вече сме в състояние, което повече сме умрели, отколкото живи. Метаболизма там не съществува. Това се казва зона на смъртта. Поемаш някакви храни и напитки, ти не ги усвояваш, т.е. организмът ти умира бавно. В тая височина няма живо същество, което да се е завърнало, изкарало бивак. Бялата смърт е безболезнена. В алпинизма, ако не отиваш до край, не правиш нищо. Ако отидеш до край, умираш. Моля те, не заспивай!